копчетата. Що, пижамата ли си забрал? Това от колко какво разстояние действа? До половин километър. Едно такова флаконче покрива става 20 кубика. Трябва да има за колко време покрива 4-5. Гене Боб, не мърдай! Не мърдай, казах! Само спокойно. Не ми викай спокойно! На тавана! На тавана, казах! Давай белото! Дай белото! Вадете белото да рисуваме по един косъм. Здравко. Пичове, кинаджиите имат всичко. Глей, от катаджия до космонавт. Ти къбош едеш. Косъм, ти верно ли искаш да начертаеш, бе? Еми. Вземи. Готов ли си, бе? Да, мога дължи да ми избърсиш до парата. Добре ли си, бе? Пичове, някой трябва да оправи канала, смърди ужасно. Сигурен си от канала. Не от майката.